Здравейте ви, боксери! Аз съм админ Mask от Mask Myself Server. За всички фенове на Minecraft искам да подчертая, че нашия сервер е свободен. Всеки може да влезе, стига да прочете информацията, която сме пуснали в нашия форум. Както подчертах до сега, смисъл в предишните ни клипове, които са ги изслушали, нали, който ги е слушал, знае, нали, за това, обаче аз пак да си кажа, за да бъдете добавени към нашия whitelist, трябва да влезете в нашия форум. Там има всичката необходима информация, какво трябва да се напише в това, смисъл на колко години сте, как се казвате, откъде сте, от колко време играете Minecraft, имате ли въобще някакъв опит с тая игра и така нататък. Там може да научите всичко за нашия сървър, включително може да ни задавате въпроси там. Всеки ден посещаваме нашия форум и няма да остане въпрос без отговор. Четете инфото на български език, е достъпно е за всеки. Всеки ще бъде изслушан, както казах. Няма да има проблеми спрямо никой от вас. Всеки може да пише свободно в нашия форум въпроси, коментари по относно нашия сървър. Дори ето сега имаме идеята да набираме хора с опит и идеи за сървъра, смисъл, за да ни помагат като модератори, но преди това, разбира се, трябва да се докажат в опита си, нали, в Minecraft. Като влезнат, ще разберат горе-долу за какво стана въпрос. Няма проблеми, всеки ще бъде уважен и слушан, все пак хора сме преди всичко. Никой не се стараеме да обидиме никой с нашите клипове, не се стараеме да накараме някой да се чувства наранен или така нататък. Всеки просто ще бъде уважен, но спрете да пишете тия тъпи коментари от сорта на какъв е тоя whitelist. Направете опит веднъж да изслушате, нали, това, което ви казваме администраторите на самия сервер. Правиме си труда да направим все пак тия клипове. Поне направете и вие труда от ваша страна, след като искате да играете, поне направете труда да изслушате това, което ви обясняваме. Както казах, още веднъж ще го кажа, в нашия форум има... как да го кажа сега, има таблица, нали, то не е таблица, ми се води тема за новите потребители. Тема за новите потребители. Смисъл там, който е нов, влиза във форума, регистрира се всичко точно, нали, влиза в графата за нови потребители и там пише своето ревю. Смисъл, в него трябва да се включени име, на колко години е. Откъде е? Това не е задължително да пишете тази цялата информация, напишете само най-важното, смисъл на колко години сте и от колко време играете Minecraft и имате ли някакъв опит, смисъл къде сте играли, ако сте играли някъде, имали ли сте някакъв ваша идея за сървър, имали ли сте някакви идеи за проекти в самия сървър и така нататък. Всяко едно мнение ще бъде уважено, всеки може да напише каквото поиска там, смисъл всяка информация, която сте ни дали, ще бъде прочетена. Писането на кирилица е, разбира се, препоръчително, но не ви пречи да пишете и на латиница, но това си е ваш избор вече. Всеки просто ще бъде уважен като мнение, като идея, въобще всичко ще бъде, всяка една буква, всяка една сечка написана от вас ще бъде прочетена. Няма да има непрочетени ревюта, няма да има недоволни, надявам се. И надявам се хората, които не са доразбрали и не са доизслушали тая цялата работа, която сме предоставили свободно на всеки един от вас да може да прочете. Да научи да разбере въобще за нашия сървър, за нас като администратори, като хора. Просто не виждам какво толкова изискваме от вас, че искаме да изслушате едно наше клипче, нали, просто клипче, и така да го изслушате и да чуете, нали, какво точно сме се опитали да ви кажем, нали, с цялата тая работа. Просто не искаме да има коментари от сорта на какъв е тоя whitelist, как мога да влязна, аз съм еди кой си, аз съм еди що си. Хора, има си форум, подчертавам форум, в смисъл, отдолу под клипчето, както казах, отдолу, нали, в допълнителната информация има линк. Този линк е за нашия сайт.
В този сайт има една графичка, наречена форум. За тези, които не знаят, нали, всичко е на български, обяснено е. Разбира се, там има цялата информация, за пореден път да подчертая. Влизате във форума и търсите графата за нови потребители. Там пишете каквото, нали, се изисква и няма да има недоволни. Няма да има неразбрани и така нататък. Всеки от вас ще бъде изслушан. Няма да има недоразбрани, недоразбрали и така нататък. Сървъра е RPG, нали, да си поясня за пореден път. Има два, смисъл, две основни типа на развитие. Може да играете като обикновен билдър и да се развивате в нашите градове, които са много на брой вече, не си спомням вече колко са. Или да играете на survival, както се играе по принцип на синглплеер. Влизате си и си почвате синглплеер развитие на отделно, на строите си всичко сами. Без да получавате да пазарувате или така нататък и тъмете се на готово, както например от Too Many Items, както аз го имам, защото съм админ все пак и някой път, когато правя някакъв бърз проект и ми е нужно бързо да набавим итеми, все пак удобно е и така нататък. Разбира се, има и групи в нашия сървър, момент, сега даже ще ви покажа. Ето тук се отива, да, в лобито на сървъра сме. Така, first rank is... Така, първия... Да, първия ни ранг е Builder, значи това е обикновената група, която влизате в сървъра, играете в нашите градове, може да си развивате, да си строите свободно, може да си купаете, материалите сами е задължително обаче. И ако построите нещо хубаво, може да преминете на следващия ранг, който е VIP. В смисъл... да, ето ги ранковете. Така, първия... Така, доверен гост. Не, ето го билдъра. То май сега е променил всичко. Аз не съм и дори видял кога го е направил. Няма значение. Значи първия ранг, с който влизате, е дефолт. След като бъдете одобрени, нали, за нашия сървър, вие влизате вътре като дефолт плеер. В дефолта вие не можете да правите нищо, дори да строите. Не можете само да обикаляте и да разглеждате. След нашето одобрение, нали, за влезане в сървъра, вие получавате ранка дефолт. Значи след дефолт ние ви даваме територия, на която да строите и преминавате на следващия ранг, който е билдър. Билдъра трябва сам да си купае елементите, нещо като survival, но има другата опция, която може да пазарува от магазините, може да... Момент. Ето тук има табели с обяснения за магазина. Тук надолу, разбира се, myself пак е правил нещо. Има всичко обяснено на английски, има и на български табели. Ако нещо не ви е ясно, разбира се, може да попитате администраторите. Може да... Може да пазарувате итеми, като сте билдър. След което, ако построите някоя сграда, която да ни хареса, нали, разбира се, смисъл да изглежда добре и да... И да, не знам, да краси сървъра ни и така нататък, да изглежда готино, вие може да преминете на следващия ранг, който, разбира се, е VIP. VIP-а има право за използването на, както подчертах, Too Many Items. Това е един от адоните за Minecraft, които са излезнали отдавна още. И
нали, го има и за 1.8.1, както в нашия форум, нали, в нашия уебсайт има и линк, откъдето може да изтеглите Minecraft Beta 1.8.1 с необходимите плагини, нали, ако вече преминете на по-нататъчни ранкове и не разбирате толкова много от Minecraft и така нататък. Там има направо на готово, може да изтеглите Minecraft с Too Many Items и още няколко мода, които са ви полезни за игра в нашия сървър като VIP, след което идва следния ранг модератор. Ако вие строите добре, давате доста идеи за сървъра и сте доверени играчи и сте едва ли не приятели с администраторите, демек с Man Mask, Myself и Desmond, може да получите следващия ранг модератор. Там има още няколко допълнителни опции, които ще ви бъдат обяснени в последствие, ако станете модератор. И естествено, след модератор идва най-голямата и, нали, добре позната група админ. Тук може да правите всичко в самия сървър, да добавяте, да премахвате плеери, да премахвате и добавяте групи, да давате, да правите много неща. Има много плагини. Както виждате, имаме 35 страници с команди, смисъл, инсталирали сме доста плагини, така че администратор, ако станете, може да правите много неща в сървъра, имате поле на развитие. Така че, добре дошли сте, развивайте се, играйте, забавлявайте се. И, разбира се, не караме никой да се джойнва на сила към нас, нали, към нашия сървър. Който както желае, влизайте, заповядайте, забавлявайте се, пишете, нали, във форума, ако имате въпроси и нещо неясно. Старах се да обясня всичко както хората и надявам се всички да сме разбрали. Това е общо взето от мен. Окей, чао-чао!